Кинорежисьори, оператори, монтажисти, музиканти, писатели. Те живеят и той работи с тях, с LSD трипове и минават през запечатването и неговата теория за това как може всеки да постигне всичко само с помощта на абстрахиране от това, което е и отваряне на едно ново начало, което се случва в момента на презапечатване на матрицата, в която ти си обусловен да съществуваш. Това нещо, такива неща ражда оттам насетне, че те преосмислят целия свят, тия всички хора. Те затова живеят толкова трескаво и затова те търсят и през цялото време нови неща. Не, по принцип тук случат ли се в кухнята други неща? Да, може една сцена. Добре. Това аре да бъде втори дубъл, да не е буква. Или добре, къде това ще? Добре, айде буква. Защото нали са детайли се. Начало! Той ми каза, ще учиш режисура ли? Виж, моето момче, киното е мафия. Едни хора взимат от държавата парите за изкуство и с тях правят бизнес. Ти до тези пари никога няма да се докоснеш, а кино се прави с много пари. Така че не се занимай с глупости и си намери друга професия, за да не си цял живот безработен. Замислих се какво е мафия. Оказа се, че в процеса на глобализация мафиите са най-добре работещите организации. Те вече притежават цели държави. Ако и киното е мафия, то единственият шанс е в независимото кино. Това научих от Андрей Андонов, титана на българското кино. Hi there, my name is Andrei Andonov, director and producer of the feature film No One. I'm here to tell you our story. It's a story about the most significant change in our lives. Какво бе, Бо? Какво махаш, бе? Да гледаш на другата посока, не само в една точка. Какво да гледам на другата посока, бе? Винаги си като препариран. Нали идеята е все едно си гледаш и си неглиже, а ти така погледаш в една точка като заек. Андрей реши да заснеме пълнометражен филм с лични средства и пари от спонсори и с помощта на Явор, ветеринарен доктор, писател и сърфист. Двамата написаха заедно сценария и решиха да снимат в родния град на Андрей, в къщата на родителите му. Поканиха още 9 млади режисьори да помагат. А това е Явор, сценарист и продуцент на филма. Аз от 5 годишен, понеже съм роден и израснал в къща с двор, се занимавам с животни. Винаги съм имал куче или котка или и двете, както и в момента. С писането, както казах, се занимавам от ученик и сякаш са вървяли заедно. И си избрах, че ще уча ветеринарна медицина и ще продължавам да си пиша. Таня стои изправена до Тони под пряна на колата, оглежда се наоколо с кръстени ръце, подритва камъчета. Таня изведнъж се притиска към Тони, взима одеялото и го пуска на земята, започва да го целува страстно. Тони се дърпа я за ръката, взема одеялото и тръгва с Таня. Екстериор, ливада, ден. Тони целува Таня между краката, ръцете му са протегнати и докосва гърдите през роклята и Таня стене по-силно. Не беше реакция, извинявайте. Разбрах кой излезе.
Това ще го взема. Аз да видя, че то, откак съм почнал да чета, той ми ти излезе измежду краката, но това е друга тема. Той целува Таня между краката, ръцете му са протегнати и докосват гърдите през роклята и Таня стене по-силно. Хора! Глейте сърна! Ама не е смисъл, ако ще го четем, да го четем, ако се лигаем да... Не се лига, значи Таня, щом танцува, не мога да говори. Ама не е смисъл, как го казваш така... Край. Трябва да си психически здрав, да вярваш много, че това ще се случи. Защото той постоянно излизат съмнения, които ти още на първия ден, на първата минута почва да някакви мисли ти минават, че това няма да се случи, че има много фактори, които ти пречат време. И както се каза, когато имаш много силно желание, някаква голяма мечта, сякаш Вселената ти помага. Не, той на първата ни среща, като се запознахме, ми каза, че ще има много секс във филма. Видях с очите си как сексуалната енергия може да бъде и разрушителна. Истории всякакви. Но най-интересните са тези с любовните триъгълници, нали така? Знаеш ли, що ми казват класически истории? Той просто се влюбва във всяка една. Вера е любовта на живота му, но се появяват много други, които в момента изникват нови любови. Ме научи пък аз. Той и аз. Престани. Утре ще понем за чувствата. Ще оправим всичко друго по вилата. Не, стоп. Не може така да е тази сцена. Абсурд. Абсурд. Не може така да е. Това не е съблазнителна сцена, не е сексуална сцена. Това е една проста сцена, човешка, в която се държим като хора. Няма опипвания, няма такива неща, всякакви. Това е една сцена, в която, според мен, по-дистанция. И няма престани. В смисъл, какво престани? Не може да кажеш някой човек, който е разстроен, престани. Спокойно може да му кажеш. Не знам и аз. В смисъл, това опипване много ми е едно такова... Айде от начало. Ще се справим. Утре ще поем за чувството. Ще правим другите неща по вилата. Не, Андрей, моля ти се, намеси се, не може така, разбираш ли, това е пълен абсурд, извинявайте. Това не е сцена, в която той ме държи, а е сцена, в която той е статичен и аз съм в него. Ако има някакво движение към него, той е мое към него, не е негово, което ме... Разбираш ли, абсурд е това. Не е правилно физически. Да, спокойно, спокойно. Ами как? Ние сега в момента правим репетиция, които пишеме, разбирате ли хора? Не разбираме, защото аз не правя репетиция, в която пиша. Аз правя действие. Ама на Крис му трябва време малко. Ами не, трябва му задача, мизансцен и движения. Да. Седи зад мене тука и ако има някакво движение, аз имам второ реплика, преди ти да тръгнеш, ти не тръгваш ти да се умилкваш в мене. Да. Не си ти бедстващия в момента. Защото все пак някой има ли контрол над любовта? Не вярвам. И просто сценария е написан така, че ти виждаш само първия план. А зад този първи план са хиляди други неща, които ми беше интересно да изработя, да видя как те да прозират зад това, което имаш да скриеш. Опасения не съм имала. По-скоро се притеснях дали аз ще се справя с ролята. Но ме кефи факта, че всичко е за изкуството. Всички сме с една цел, в една посока. Определено Андрей ме спечели точно с това, че такъв правим го, хайде, да, супер, всичко е много яко, нали... А имаш ли някакви опасения? Спрямо това всъщност имаме един писател, който никога не е писал сценарий, дебютен филм на режисьора.
ще държиш камера? Да. Държи ми ги, брато, и ти казвам пак танцуваш. Добре. Фокусираме Вера и само Вера. И си танцуваш не. Даваш близък. Аз не го разбрах точно, сега те разбрах, добре. Как ще е тук, ти луд ли си, бе? Това копче трябва да е тук, ама нещо върта... Не се знае, в принцип. Чакай, да. Може и тук да е. Ето го, бе. Ние сме готови. Ние сме готови с камерата. Значи от сега нататък всеки има на 100% доверие на другия. Добре, айде, бачкаме. Готово. Защото тия работи са премислени много пъти. Имаш свобода според мен. Когато си е нож две острията, защото ти в свободата в един момент тя се става в хаос и хаоса вкарва стрес и стреса повлича, нали, емоции и емоциите почват да... Ние нарушаваме тук всички правила. В монтажа, в снимането, по начина по който ще се играе. Така и вие няма смисъл да си губите времето в неща, които не ви са плаща и няма смисъл да поемете отговорност за това. Движението на камерата, за това ти говоря, нищо. Да, ама номер е движението на карта да заснеме каквото се случва. А защо? Не е твоя работа. Минути нищо няма да стане. Чакай малко. Ама добре, сериен филм ли ще? Не, игрален, пълнометражно. Ще има любов в него много. Час и половина и... Кажи ми мене любов. Това е. Ама страстно. Любов и страст. Да. Без да прикриваме много нещата. 20 дена ще ме храня, ма каквото искате. Това е. Каквото искате. Така се прави кино. Така се прави кино и театър. Чушки с доматен сос. Ама разбира се. Гоше няма ли да такова? Ние често си задаваме въпроса защо сме се родили и какъв е смисъл от нашето съществуване. Аз мисля, че всеки човек трябва да мине по пътя към себе си. В определена възраст, която може да бъде много ранна, някъде по средата или към края, човек може да разбере, че е живял в една илюзия и може да преоткрие или да намери себе си. Господин продуцент, да? Имаме проблем с... Гаси! Сега не го чувате, нали? Да. Това, защото равновесих гърнето, но гърнето има чуждо тяло. Браво. Господин продуцент, едната камера нещо не работи. Давай! Ако може да... Ти си нашия безпощаден бик, махни шапка да се... Ще правиш пак такъв филм? Еми, ако се наложи, ако нямаш пари, правиш. Ако не искаш да чакаш. В смисъл, това е. Микробюджета в момента ти позволява да правиш много качествени филми с много зор, и много стрес, и много нерви, и много енергия, и много даване въобще на целия си. Не мога да се оправдаваш това, че си няма пари за камера и за звук и за осветление. Мога да се оправдаваш, че нямаш идея, че не ти са бачка, че те мързи, че не вижда смисъл в това, че не можеш да изкараш пари. Това мога да се оправдаваш. Защото се учиш на много неща, които после университет няма как да те научи. Няма и в света университет, който да ти ги даде. И човек да ти ги даде, докато не ти минат през ръцете. Тя свършва и ти забавяш, защото ти оставаш да се отпусне малко. Да не боли, защото нали, като свърши ти вече почва ги боли. Свърши ти такъв и очакваш да се отпусне, да почне пак, за да може и ти да свършиш. И тя иска и ти да свършиш. Да правя съм начално снимки 9:30. Значи вижте какво. До 9:30 вечерта мога да работи. Тони продължава да надига полата нагоре, да отмества, ти тръгваш, нали, буташ ги под полата да пипаш циците. Не под, нали, затова съм с тази, за да се хръцна долу сам. Ти искаш да си покажеш циците ли? Сега, не, в тази сцена нямаш цици. В този смисъл е бъркал под плата. В тази сцена ти нямаш цици. Така, Тони продължава да надига полата нагоре, отмества бикините в страни. Това е много важно да го направиш. Ти я захапаш за бедрото, а ти се разсейваш от това цялото нещо. За това става въпрос. За това. За такова нещо. Това е. Това е. Foreground, background, храстите. Пъшкам си. Това не е пъшкане. Няма пъшкане тук никой. Дишаш. Обаче,
Не ги показваш циците, не обръщаш да стигнеш до циците. Тръгваш, защото ти пречат бикините и тръгваш да махаш бикини. Защото не искаш да свършва, защото знаеш, че той ако го види, ще свърши всичко, тебе ти е ясно. Ясно, да. И ти си го дърпаш, взимам си го към мене. Да те чука. Ти му се нагаждаш, той си го пъха и започва да се чукате. Като той те докарва до оргазъм, ти свършваш и той те остава да почиваш. И се издръпва от тебе. И почва да се събирате гащите. Айде още един дъбъл направо. Всички на начални позиции, тишина можеш да направим дъбъл. Защо хората толкова се заребяват да гледат филми? Защото киното е единствено нещо, което прилича на сънище. Запалка под ръка ме някой. Ставаш се. Тоест ние сънуваме както гледаме филми. И буквално, значи, ако филмът е много добър, ако те заребяват, ти сънуваш. Буквално. Си в такова състояние. И оня монтажиста вика, че всеки кадър е като... Всеки кът е мисъл. Всяко кътване ти е, затова ти е мигането. Защото ние като мигаме и минават мислите. Поне неговата теория е така. Демек всеки монтаж е мисъл. Всеки ъгъл на камерата е мисъл. И бах му майката, братал. И много хора казват, абе не бе, спокойно това е само филм. Както, абе не бе, спокойно, това е само сън. Същия този израз. И това само се казва за филм и за сън. За нищо друго. И хора ще ви кажа, че истината е като спре тока, като няма вода, като отвънка е виелица, тогава стават истински неща. Да, бе, много ясно. Тогава се разказват истории. Това е да. Има дразнители, тук работеше телевизор, музика. Няма, човек е така е произлязал, това е тръгнал. Историята така се родили история. И смях. От това е истината, брата. От огъня. Че изолира възрастните хора, а пък възрастният човек е създаден да има около него млади. За да може да се възстановява паметта. Той ти е Ние ги изолираме и след това отиваш и той не те помни, брат. Защото той не може да се възстановява, разбираш. Има нужда от младите. Както ти си имал нужди като малък от него, те е създадена природата да сме заедно на едно място. Пък ние ги изолираме. Ние имаме нужда от тях и като възрастни, само че го игнорираме това като факт, защото... Нормално е за пръв път ние. Не е като в киното. Напълно различен филм. Различен е, да. В киното всичко работи за тебе. Камера за звук, осветление. Ти само трябва да се отпуснеш и да бъдеш красива. Бананчи? Не точно така. Ами не е точно така. Бразилката ли те научи? Знаеш какво открих? Че като че ли най-важното за мен е с кой режисьор ще работи. Всичко друго е второстепенно. Режисьорчета. Педалчета. Кой сега ревнува, бе? Кой? Да покажем контраста между театъра и киното. Между да декламираш текст и това как да го изиграеш на кино. Защото няма нищо общо. И когато го покажем в самия филм, понеже ти така няма го направиш в истинския живот, този текст няма го кажеш по който ще го направиш в театъра. Защото трябва най-малко да чуят хората. Както сега си говорим, те след 15 серия няма никой да не чуе какво прикараме. Не. Няма, нали? Не е вярно. Как да не е вярно? Ами така, той има акустика, има техника на говора, има насочване на словото и аз мога да говоря много тихо и да ме чуят и на втори балкон последния ред. За мен това е театър. Това е разлика между киното и театър. Да, кинаджиите имате странни усещания за театър. Това го знам аз. Вие за това не ходите на театър. Верно ли? Да. А ти да не си била в планината, че да знаеш, че е един, Ами била съм в планината. И не само там. Престани се хилиш, че пак го забравих това. И била съм в планината и не само там съм била, а ти. Какъв филм е тематиката? Ами филма е любовен. Любовна драма. Аз не знам какво да разговарям, а тук трябва да фанете, защото като гледам, няма такъв филм в България за етническа толерантност. На времето имало натърпимост, да речем. Религиите, поповете, ходжите насаждали хората. Омраза. Обаче след това идва, да речем, комунистическа, как е. Тук по родици сме работили смесени, цигани, българи, помаци, всичко и сме се уважавали. Да. Там е цялата работа. Такъв филм ще пробие.
Дай му газ сега. Ма вие имате нов път надолу към Гърция. Нов асфалт. Ходите на това. Кой е казано? Да. Ами то там нататък вече комунизма взе се разпада. Да. Кой закача от комунизма, закача. Виждали? Защото малко тъмно. Да, вижда. То коя година? 80 и коя година гръмна атомната централа? Да, оттам нататък вече радиация ги гони. Младите. Да. Хората прочват резултата. Рони! Не, готино е това свърши, защото според мен ще къси пламъците и това. Те са опална линия са на брега, обаче имат на 40 км така зона, в джунглата. И с хеликоптери отиват там. А той е там. И с тази мацка гадже. И какво се връща тук после? Отиде и заеба всичко се върна. И сега в Индия в ашрам. Много ясно, бе. 3 години. Аз ще избягам и ден в един ашрам и... 3 години. И се накрая всичко. Чисти война. Какво? Даваме на ашрама войната. Най-яката работа. Що? Това най-чистиш карма от всичко, дето му правиш. Моля? Какво каза? Чистиш кармата, така най-много. Вършиш най-гнусната работа. Като вършиш гнусната работа. Най-гнусната. Ти кой го измислил? Не е тъп. А? Това е много готино. Си ли съгласен? Това е манипулация, ме. Не, като си спомни. Какво се занимаваме с глупости, бате? И диригентът зад кадър, режисьорът Андрей Андонов. Здравейте! Ние имаме 90% от целия филм е на локации. Да спазваме нещата, тя избяга нататък, да. Да, е така да ми хванеш ръката, защото не е нарочно, наистина да стоя седнал, а не е залепен на газа и после се прави на 200. Знаеш какво? И аз после ще му я мина така, ще я прокарам така, за да почне това нещо. Да. Ще я прокарам от тук. Така, имам бирики юч. Да. Look at me. След това се надигаш. Думето. Нали така? Да, точно така. Да. Не ми се дърпай. Няма. Така, искаш да кажеш от тук да ми влезеш. Ще ти вляза всякак. Само седи грай се. От тук да ми влезеш? Да. Добре, от тук ще ми влезеш. С грохтене ще го направи. Сега как може да се обърнем така или не може? Обаче аз си седа в тебе, просто тук ще се донаместя. Именно так. Все едно. И почваш се клецаш. Ходихме с брат ми в нивята, парихме така огън и цяла нощ стояхме там. Викаме хуа, хуа, хуа! Да плашим свините, така викахме. Имаше ли ефект? Да, спряха свините да идват, наплашиха се. Стадо диви свини. Изтървани от някъде за естествен разплод ги пуснали там из горите и те баха майката на селените. Защото хората, които имат тая чувствителност, която ти показваш във филма, те не биха правили секс. Ти, ако ми дадеш време, аз мога да ти рева половин час тук, бе, пич. Ако тя ми каже... Тебе думи, много неща са лесни. Ма виж са ти, докъде се докарам. И ти вече му разказваш точно с ти работи, че е сам като куче и бяга от хората като вълк, а ти играе ролята на някакъв супер щастливия човек и му кажи, че то не е щастлив. Ти си някаква млада мацка, дето с кариера, с приятели, с всичко и ти си нещастен. И вие това нещастие ви събира. Затова сте заедно, що сте нещастни. Я чул звук, идва столка. Не би трябвало да има според мен.
Преди 15 години с очите си видях как същата тази сексуална енергия, която съзидава, може да бъде крайно разрушителна. Да, истории всякакви. На кои са най-интересни? Те с любовните триъгълници. Нали? Знаете ли защо ги наричат класически любовни истории? Не? Защото всеки минава през тях. Всеки. Готови? Сте готови, да, Аз за съм да готов. не си губим времето. Не трябва да го трябва просто да ти пане ръцете и да не мога да бързаш. Е по-добре с джойнт или може да бъде без джойнт? Искам да кажа, че напушването на едни момичета с трева и овърдаливането им някакси има лесно оправдание през джойнта. А би могло да не е толкова лесно през други неща, ако е през сугестацията, която... Нали? Да. Много айде се напушим, че да направим свинства. А нека да направим свинства без да се напушим. Всеки един път го използваме да не го повтаряме повече. Но там го използвате в хубава приятелска атмосфера, съвсем друго. А тук става оправдание на лесбийска сцена. Но в такъв... По-скоро Йорданка ще доминира, защото тя те въвлича. Тя ще доминира. Ти се отдаваш. На финала да се съблечем и да го направим той ще гледа, детайлно. И вече когато сте чисто голи, трябва това се смята да е в вас. Ами ние, нали, следващото, което виждаме с тези хора е как те гледат филм. И вътре във филма всъщност момичетата започват своите акции, осулсекиджийската, така да се каже. И така според мен е много по-интересно. Щом не ти харесва, това въобще няма никакво значение. Тебе трябва да си играеш ролята и оттам нататък да си в ролята. Оттам нататък, дали ти харесва, длъжна съм да си кажа мнението, пък дали някой ще се съгласи или не. Да, и ти казвам, че никой не го гледа. Добре. Защо мен ми е интересно? Аз не мога да го прекъсна, мен ми е интересно какво казва. То е вярно. Ама точно за това си тръгваш. Добре. Защото ти усещаш, че той вече почва яко да те кефи. И ти трябва да изчезнеш оттам, защото ще ти стане много як човека. Ти бягаш от точно това влюбването. Защото разказва за носталгията към изгубената човешка душа. За носталгията към изгубената връзка между човека и Бога. За носталгията към изгубената връзка между човека и космоса. Това е филм медитация за връзката между духа и материята. Велик филм. О, Господи, извинявайте. Дали как те хипнотизира? Затова бягаш, бе, човек, затова бягаш. Добре, извинявайте, просто. Защото той те пана ся и ти това те плаши. Той видя ли как те хипнотизира? Ти седиш... Добре, Стоянче, извинявай. Всеки си повишаваше тон, всеки си викаше, всеки си изразяваше мнението пред всички, без да се съобразява, без да се чувства унеправдан. И то става на момента. Бам! И след 2 минути всички сме си... Все нищо не се е случило. И по-скоро обратно, според мен всички се сближаваха по този начин, защото виждат, че могат да бъдат на 100% откровени. Да, факт, виж съм най-малък, ама не ви тъпанарва това. Добре, няма, аз не, просто гледам, по принцип, после като почваш да ми викаш, аз не го правя за мен, си то кажа, това е за тебе, разбираш. Не, това го отвери. Не, наистина, не си мислиш, че бъркаме, така си хубаво времето, си правя каквото си искам. Няма правя кадър за тебе. За пак. Сега да ми викна някой тъпанар, аз не имам преди обиждам се толкова, сега ясно. Това се едно да гледаш 10 човека бачкат и 15 човека седят и чоплим семки. Андрей, при отидеш там, държи само на ласи вратичката. Тук все пак не сме на детски лагер, нали? Разбира се. Действаме яко. Сме събрали на... Заснехте ли ги широките, Андрей? Вържи само ласи. Явка. Бонус. Така. И за тебе бонус, нали така? Да. Добре. Явка, 2 пъти бонус, 1 ягода и сметана. За тебе, колега, какъв да бъде? Шоколад. Шоколад, добре. Чакай сега. Да седим поред себе.
Какъв сладолед? Крем карамел. Добре. За тебе? Аз не обичам маленки. Нищо, ще ги дадеш на какичката. Къде отидоха другите? Ела тук. Благодаря, господин продуцент. Айде, газ. Ние хубаво сме в някакъв чил в положението, ама има още много да снимаме. 15 минути съм ги извикал всички на терен, чакаме. Юрка ги вече нещата. Айде, хора! Стана 11 часа. Трудно ни е започването. Всеки изминал ден по-трудно става. При как се отскок си започнахме жън. Ето тук. Янчо, аре, блокирай там тишина пълна. Тихо! Камера работи, да. Ние се събрахме на това място, защото идват славни дни, в които ние ще възродиме и ще докараме до нови висини българското изкуство. Основната ми идея е, че будителите не са само хората от миналото, чието портрети висят по стените, обикновено като черно-бели фотографии. Техният принос за нашата история и за нашето изграждане като личности, индивидуално, е безспорен и огромен, но аз заставам и зад идеята, че не само, че просто има нужда, ами действително е наложително хората да усетят своя будителски план в този времеви отрязък, в който в момента живеят те. Тоест, че техният живот има стойност сега, в момента, че има смисъл да живеят и да дават своя принос сега, в момента. Ние не можем само да се оплакваме от политиката, не можем само да се осланяме на историята си. Чувам всичко. Какво всичко? Добре. Когато беше при тишината, какво улавяш оттам? Да, сега ще го разходи точно тук. Той там. Може после още един с това с бъркано, че е по-близък. Добре, айде, пишем. Сега, аз мога да дам една много добра препоръка на нашите слушатели и тя е: след като създателите толкова много се вълнуват от своя филм и след като толкова много го обичат, както виждам от вашата реакция тук в студиото, значи това е филм за гледане. Филма никой. И така. Весел празник на всички деца. Ние, кинеджиите, сме едни от най-големите деца, понеже изпълняваме тези детски фантазии и ги реализираме на филм. Иначе аз имам интерес от много малък с темата за себеоткриването. Кой си, какво представляваш, къде се намираш в цялата тая вселена, защо си тук, какво представляват тези въпроси. И много често съм гледал нагоре и съм виждал тези звезди, които покриват цялото небе и те звездите буквално са до теб. Колко хубаво, че го водим този разговор на Международния ден на детето. Нали? Защото през цялото време говорим за детето точно в нас, което неща си го обичаме и си го обгрижваме. Прояснява ти се погледа в планината. Мисля, че просто до голяма степен заради мястото, в което бяхме, аз успях да се доближа до образа, който беше зададен по сценарий. Тоест, виждайки просторите в планината, ние можем да видим просторите вътре в себе си. Да, точно така. Виж колко хубаво го каза. И да... Ти може да си човек с всичкото. Знаеш, един немец, един отива българин в Германия. Вика, ява се, ти какво можеш? Всичко може. Като може всичко стане да заминава. Така ли, бе? Да, най-тихия света се И това ще ни покрие всичките... 2 киловата, 1,6 поддържа постоянно. Това тогава ще го вземем за 150 лева до 20-21 до кое ще ни приятел. Иначе найема му е само 100 лева на ден. 40 евро на ден поне. Той ми го дава за 2 седмици и кусор. Браво. 150 лева. Така колкото ще го Аз ти как ще роде, тук що се палиш? Аз ги гона ти неща. Ти що се палиш? Казах ти колко струва? Да, бе, защото си говорихме, че трябва да... Аз отговарям за това. Няма какво да се палиш. Но да не се занимава с всичко. Ами, различното е, че този филм наистина може да те накара да се замислиш всъщност как трябва да живееш.
да се освободиш от някакви такива скруполи, някакви тързания на душата и да си бъдеш фри. Това те кара да се замислиш. Аз мисля, че голям успех ще пожени този филм. Не е правен такъв... Кой е никой? Аз съм никой. Всеки е никой. Какво означава да си някой? То всъщност ти си една такава мъничка въшка в някаква безумна природа тук и осъзнаеш, че ти наистина си никой. Нищо не си. Ти си една душа, дето след определен период от време, айде. И после, айде пак тук, защото сме грешни. Няма никой безгрешен. Крис! Има ли раз пак? Б, Тугъл първи, бъркане на смесни палачинки. Екшън! В ерата на технологиите, човека се превърна в ходещ компютър, който се размножава, правейки хардуер и софтуер. Ако прием, че правенето на деца е хардуер, то правенето на изкуство и наука е софтуер. Според мен, Андрей прави и двете. Малкият Борис се роди 4 месеца преди началото на снимките и буквално израсна на снимачната площадка. Монтажа отне 7 месеца, през които малкият Борис беше неотлъчно до баща си пред компютъра. Правенето на филм е като отглеждането на дете и изисква много време и грижи. Вторият човек е този, който е монтирал филмите, той е великият монтажист. Третият човек е човек, който готви най-вкусните манджи. И четвъртият човек е човек, който ми отгледа децата. И те всъщност са един и същ човек, моята жена. Да търси финанси, да търси средства, да търси начини да се намерят тия пари, да се търсят партньори, да се търсят фестивали, да се търсят дистрибуция, да се търси маркетинг, да се мисли върху стратегията на маркетинг, да се мисли върху това как да се продаде филма, как да се зарибат хора, как да се рекламира този филм. Филм топ. Има върта офертите на постпродукционните къщи, върта. Сега нямат за нищо парите, бе. 15 бона. 35, 50, 15. Сметни ги, бе. 100 бона. Ама явно толкова се върви, бе. 100 бона всичко. Музика всичко. Цвят. Докато Иво Велков правеше цветови корекции, се загледах в кадъра с Гергана и конете. И се сетих, че в първия снимачен ден тя се разболя от ангина и изгуби гласа си. И нашия продуцент, ветеринарен доктор Явор, я излекува с лекарство за коне. Иво работи 1 месец по цветовете и Андрей му се отблагодари с една туба гроздова, защото това му спести доста харчове. Европейското кино няма такива неща, няма уфър, няма толкова дизайн, там всичко е... Добре ли? Бързичко ли? Ние единствено направихме кастинг за музика. Тоест, единственият кастинг в този филм, който се бе направен, беше за музикален композитор. Ами защото това е ехото на вътрешния глас. Да, много хубаво. Аз имам чувство, че поводял, чувам 10 гласа. Що бе, не те ли кефи, бе, много е такова. Какво да ме кефи, аз направо психоти ме карай. Да напипам психологическото състояние.
Hi there. I'm doing this video for probably 100th time. I'm here and fuck. We need just a small amount of money to finish our post-production. Very close to the finish one and fuck off, man. Аре стига, бе. Core correction, marketing, development and distribution, advertisement. Fuck, бе. Каква е такъв този development, бе? Ти луд ли си, бе, брато? Добре, защо? Добре беше това, точно на финалната брека, защо пак спря? Какво ти става? Добре, става ти една дума и го спираш, защо? We believe that No One is a very special and original feature film. Fuck! At the moment where we are very close to the... Hi there, my name is Andrei Andonov and I am the producer and director of the feature film No One. You are thinking what the fuck I am doing here. It's not a comedy, you know. But it's funny. Hi there, my name is Andrei Andonov, producer and director of the feature film. Still само съм мъртъв. Ебал си майката, ще го направим по друг начин. Спирай. Няма да говоря. I did everything what Indiegogo say that I should do for this campaign. But at the end of the day, everything is about authenticity. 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 How authenticity. And honesty. Hi there, my name is Andrei Andonov, producer and director of the feature film No One. So I have to lie to you, I have to sell your project. Become No One. Не така. What I can say about this shit? Become No One. What else you can do? Everything else is just fucked up, you know? Андрей започна да изпраща филма по фестивали. Това беше същото, като да влезеш в казино, да пуснеш $2000 и да се надяваш, че някой някъде ще гледа филма ти и ще го оцени. Надяваш се на покана от Кан и Берлинале, после от по-малки фестивали и в един момент осъзнаваш, че от всякъде са ти отказали деликатно. Но Андрей използва това като рекламен трик. В трейлера на филма сложи линк от кои фестивали е отхвърлен. Всъщност се оказа, че не е достатъчно да направиш хубав филм, за да имаш успех по фестивалите. За да попаднеш сред най-големите, трябва да знаеш правилата на играта, а ние все още бяхме далеко от това. Но пък така се роди идеята да направим No One Film Festival, на който нямаше нито режисьори, нито продуценти, нито награди, нямаше дори и филми. На нашия фестивал може да участва всеки, който си плати $50 такса. Общо взето, грубо до сега сме оплатили между 10 и 15 фестивала, може би, големи. И навсякъде те нищо не отговарят конкретно. В началото на снимките на филма много си говорихме за Кан, Берлинале, големите фестивали, мечтания, червен килим. Сега как стоят нещата от тази гледна точка? Сега от тази гледна точка все повече набирам аз, понеже си е средства, вкарваш доста пари. Сега
Париж си, нали, средно 200 лева един фестивал да участваш, само да си кандидатстваш. Нали, то винаги надеждата си умира последна и това е, че това чакане и това време някакси много да демотивира и в един момент почваш да си мислиш дали въобще какъв е смисъл да го пращаш по фестивали, защото и си мисля, че бъдещето и въобще смисъл на такъв тип филми е да се правят и да се пускат, може би, онлайн. Защото си говорихме за червения килим, че наподобява отражението на слънцето в морето. Този червения килим сигурно си е 100%, че сега не мога да кажа, че няма да се изкефам, ако не селектират някакъв голям фестивал. Защото си е пак някакво признание, ти си виждаш някаква реализация на труда, нали? Пък и всеки артист си има съмненията дали това, дето е направил, върши работа и 100% ако те селектират, поне името ти ще са, нали, на помпа, че каквото си направил, хората са го признали. Обаче, какво друго за червения килим? Червения килим си е малко илюзия според мен, защото колко филма са минали по червения килим, дето не стават и колко не са минали. Тоест, този червен килим по-добре трябва да си е някъде вътре в нас, според мен. Тоест, наистина да си вярваш. Дори Вуд, защото тия дете са минали после какво? Кой помни? Преди 2 години кой спечели Венеция? Никой. Или кой спечели Кан? Никой не го интересува това. Ма Шек ще помни някакъв филм, който е разцепващ. И като нямаш кинти да го правиш с стратегии, нали, с някаква масирана кампания, така от един път само да стане, трябва да чопиш раната. Гледам малко работа. Чакай, какво плашиш? Вземеш подобрема си вода, чиста. Айде, Мок. Айде към кабината. Не се страхувай. Аз от 5 годишен, понеже съм роден и израснал в къща с двор, се занимавам с животни. Винаги съм имал куче или котка или и двете, както и в момента. С Андрей се запознахме точно в този кабинет. Даже го попитах този ден днешен, помни, че съм го попитал с тази камера, може да направим един игрален филм, с който дойде да ме снима. И казвам, да, човек, те вече няма никакъв проблем. Камерата е най-малкият ти проблем. И той ми, айде да направим филм, аз имам книги, ти, ако искаш, ще помагаш по друг начин и ще направим тази колаборация. И малко на шега е малко такова абсурдно, защото все пак гледаш доктор в тебе в престилка и ти вика да правим филми. И аз казвам, може би пък това е човек. И оттам започна приятелството ни, тези общите неща, които се оказа, че ни влекат. И така стигнахме и до създаването и реализирането за около 2 години на игрален филм. Според мен никъде не е лесно да се прави изкуство. Световна културна криза има по някакви икономически причини, но според мен има достатъчно интелигентни хора, интелектуално и емоционално възвисени, които да създават изкуство. Просто не трябва да им се пречи, трябва да им се помага повече. Рецепта за моите хора, които искат да се занимават с кино, е да имат много голяма страст да разказват истории, според мен. Андрей беше поканен от повечето водещи телевизии, за да разкаже как се прави кино без подкрепа от държавата. В България почти всички филми се одобряват и финансират с държавни средства. И предвид факта, че има около 1000 безработни режисьори и няколко хиляди актьори на опашката за финансиране, борбата е безмилостна. Андрей даде десетки интервюта, споделяйки ми, че когато си независим артист, трябва да се рекламираш сам, да повтаряш едно и също хиляди пъти и за да не полудееш, в един момент започваш да играеш себе си. Това нали, има още в източната философия, че отрицателното всъщност е положително
и положителното е отрицателно. И т.е. ти ако осъзнаеш, наистина осъзнаеш, че си никой, това ти дава перспективата ти да си всичко. Защото ти ако избереш да си само едно нещо, това те ограничава да бъдеш всичко. Мен ме плашат технологиите, защото те някак си лишават, малко изчезва нормалната комуникация между хората, очи в очи, изчезват танците между хората, изчезват хубавите разговори между хората. Аз мисля, че тези неща, те са си дълбоко вътре в нас, ние си ги знаем. Въпросът е обаче, че заради всички шумове в света около нас... Това желание да се харесаш и да бъдеш одобрен от другите хора е убийството на артиста. Убийството на човека, който има собствен път в живота. Защото хората, които са живяли собствения живот, почти винаги са били въпреки мнението и одобрението. Защото когато едно общество не е в час, ти не можеш да играеш по правилата на играта на обществото. Не трябва да гледаме проблема. Повечето хора са концентрирани винаги. То това не става, то това е така. Не бе, търсете решения на нещата в живота и всеки един момент ще е по-лесно за вас и за околните. Беше насрочена дата за премиера в най-голямата зала за 4000 зрители. Андрей реши да купи 100 билета и да тръгне да ги продава по улиците с един от актьорите. За 3 дни продадоха 100 билета и организираха томбола, а за премиерата бяха продадени 2000 билета. Just relax. Spiritual time, man. Just feel the moment, feel the energy, feel the chakras, auras, wow. The color of the mind, you know? Just... Две думи за Адам Адемски. Той се остава в сянка. Адам Адемски в Калифорния се кара някъде да сърфне, бе. Андрей беше режисьор, сценарист, монтажист, понякога оператор, пиар, кастинг и какво ли още не в този филм. Но за да не пише своето име навсякъде, се появи Адам Адемски. Това беше един плюшен заек, играчка на малкия Борис. Той бе записан като монтажист и оператор на филма. Когато журналистите питаха за него, Андрей отговаряше, че Адам е в Калифорния и кара сърф. А на въпроса кой е никой, шеговито отговаряхме Адам Адемски. Ние правим някаква кампания, сега сме правим някаква Blockbuster Action, някаква масова такава истерия за някакво микробюджетно филмче, дето... Каня ви да гледате филма «Никой» на 3 юни от 20 часа в зала 1 на НДК. Това в момента е 2500 места. Супер. Не искам всичко да се покая, обаче много по-пенически смисъл. Съставът впечатление. Проблема беше, че в деня на премиерата, 2 часа преди прожекцията, филмовия файл започна да засича. Андрей откачи, защото всичко беше пред провал. Не го изгледа в началото, защото тук на първата минута зациклят. Забива. Беше пускаше го от хард диска, зацикли и викам, аз трябва сега да го кача, той не го беше качил. Не, той може да говори каквото си иска, важно дали върши работа. Не разбирам аз. Ами тогава няма какво да коментираме. Да говориш с вас кога, Андрей, с кого коментира?
Не, защото голям експерт, те ти казва 5 думи, вече големите експерт. Не бе, говоря си с Васко. Голям експерт е да тръгне. Еми да, чакай, винаги има проблеми. Ама никога няма проблем. Еми, ще го реши. Има 2 часа. Не ги е вързан това. Защото той забива като засича. Не от картината засича сигнала, разбираш? Не е като да картината при него видно. Излиза оттам миксиран и тук се размиксира. Аз какво да кажа? Отпред е едно, тук е друго, отгоре не могат да чуят нищо. Какво да кажа? Ако Камен го чуе това, направо ще нямаме за какво си говорим. Държите си все едно сте си вкъщи, а не сте. Кристияне, тебе ти стилото, смихни се на камерата. Иначе сега върви перфектно, братче. Ние зациклени... Пуда е, май. Аре, банда, аре! Браво! Да направя, не се срамуйте. Добър вечер, аз съм Андрей Андонов и имам честта да съм тук и да представя филма "Никой" пред вас. Благодаря ви от сърце, че дойдохте, че уважихте този проект, този приятно гледане и бъдете живи и здрави! Няма обхват. Станало ли е нещо? Какво да е станало? Как си, бе? Извинявай много за въпроса. Ти не беше ли омъжена за този режисьор? Не знаеш името на титана на българското игрално кино Андрей Андонов? Стига да е. Стискам палци на премиерата. Сигурен съм, че ще ги разбиеш. Знаете ли, че в Бразилия живях в Бразилия на едно прекрасно място. За жена ми бяхме създали там същинския рай. Къща на брега на океана, джунглата, тя, аз, децата, абсолютната хармония. До деня, в който избяга с най-добрия ми приятел. Толкова я намразих, че намразих и всичко, което сме създали заедно. Сега този рай е погълнат от джунглата. Тъжна история. Банална история. Не разбирам какво е общото с мен. Общото с теб е, че баналните истории се повтарят. Не искам да видя това прекрасно място, обезлюдено и върнато на планината. Продай ми земята. Питай се да започнеш нов живот с нови хора. Парите, които ще ти платя, ще ти стигнат за няколко години. По Фейсбук се разбрах. Искам да ти призная нещо, което ме мъчи много време.
обичам, Велю. Страхотен филм. Много красиво и на този голям, най-големия в Европа Балкан. Екран исках да кажа. Или на Балканите. Изумително. Това ти е документален филм. Документален. Ще го направя, човек. Ще го направя. Аз съм под... Full Max, това беше. Това е само началото. Премиерата мина успешно и тогава дойде първата покана за участие на фестивал "Любовта е лудост". Там филма "Никой" взе наградата за главна женска роля. За ябълките гарантирано, за крушите ще провери. Хубав нежен аромат. А що направим филма "Никой", бе? Филмът е скъпо нещо! Що направим филма? Това е реклама за барчета. Да направим документалния филм за "Никой", бе. Педерас. Тара на българското кино. Бърка форми за износ! За да има кешет за филми. Докато вървеше постпродукцията, Андрей се захвана с още една работа. Заедно с няколко човека отвориха цех за енергийни барчета. Една седмица беше режисьор и продуцент, другата работник в цеха и продавач на форми по магазините. И после отново редуваше ролите с надеждата, че нещо успешно ще се получи. Докато се занимаваше с търговия на плодове и ядки, той получи поредния отказ от фестивал. В писмото пишеше: "Вашия филм е много хубав, но е предназначен за специфична аудитория." Отговора на Андрей беше следния: Специфичната аудитория само мога да им пожелая повече сутрини като тази, се излежават голи в леглото и да ги пука. Да им зададат много интересни въпроси, да бъдат откровени и да прекарат много весело, защото все пак това е само един филм. Може да е претенциозен, но поне е интересен. Международен филмов фестивал "Любовта е лудост" представя My Cinema. Концерт на мир. За мен и за целия екип е голямо щастие да види пълна зала. И сега ли се получава, надявам се след така да продължава филма да пълни залите. След първо гледане на филма, купуваш ли го филма или си готов да изрежеш доста сцени от филма? Аз не се занимавам с търгуване на филми, дали ми харесва и изобщо с едно произведение на изкуството, каквото би трябвало да бъде и филма, или ти харесва, защото те докосва, или не ти харесва, защото се разминаваш с него. Има сцени, които не са за филма, просто са вмъкнати като самоцел. Нито се връзват с идеята на филма. Една жена силно възбудена от мъж, само след половин час или там
2-3 часа, вече да е още по-силно възбудена от друга жена. И накрая на филма, като че ли беше история с неочакван край. Почти като на кино. Маламбо. Как се разкошни, благодаря. А пластиката на филма е сякаш една по-висока класа аналогово кино. Силно аналогово кино. Вижте, мен не ме смущаваха тези сцени. Това е възраст, в която много от проблемите се решават чрез секса и в секса. А освен това, така е замислено. Сцена. Goes for the best actress to Georgana Pletinova and Cynthia Petrova in No One Bulgaria. Жената сега е много известна звезда във филма Хлапето. Сценарист, продуцент и режисьор Чарли Чаплин. Музика Чарли Чаплин. Твой филм мога да е, или вашия филм, или... Ти мога да направиш филм, който да е заснет с телефон и да е по-гледаем и по-интересен и по-важен от филм на Арановски, примерно, за 200 милиона. Това е положението. И Чаплин го доказва, защото ако видяхте в началото какво пише сценарист, продуцент, режисьор, композитор и монтажист и актьор. Предполагам, че и си оператор. Чаплин е най-великият от всичките. И той е успял. И по принцип Чаплин е много интересна личност, защото студиота накрая го игнорират. Холивуд студията, те го игнорират и дори Америка го изгонва от щатите. Защото той е човек, който прави нещата както той ги усеща и в един момент голямата машина вижда, че той не е удобен и го бият му шута. И той чак на 50 няколко години получава Оскара за творчество, не за филм. Не е лесно. Съдбата на Александър Ходоровски също. Да. Когато не играеш по правилата на системата, въпреки колкото и да ги няма, колкото и хубави да са филмите, това няма никакво значение. Ти си извън системата и системата те изхвърли. Но пък във времето оставаш и Чаплин в момента филмът му е по-интересен от 90% от филми, които само са излезнали по кината. Сега кажи кой е никой? Никой, Баба Яга! Кой е никой? Никой. Ама кой е никой? Баба Яга никой. Сигурен ли си? Да. Баба Яга е никой? Не. И пак на камерата да кажеш. Стани. Страхте? Не. От кой? От Баба Яга. Защо? Баба Яга. Какво? Баба Яга. И Баба Яга ли е никой? Да. И точно тогава малкият Борис може би ми отговори на въпроса. Имайки предвид, че главната героиня във филма се страхува от водата и любовта, може би страховете я превръщат в никой. Може би никой е страхът или безстрашният човек е никой. Може би този, който смята, че е някой, има повече страхове, защото има какво да губи. А този, който е никой, се страхува по-малко. А дали Баба Яга, една от тези приказни героини, създадени да плашат децата, е никой? Кой знае?
Мислех това да е финала на филма, но според мен трябва да е нещо по-изтрещяло. И същи хора и се пускат няколко човека между другото. И това няма никакво значение. Проблема също е, че когато има независими артисти, цялата държава, цялото кинообщество, всички се опитват да ги игнорират на 100%. Филмови критици, медии, колеги, няма никакво реално отразяване и адекватна реакция на това, което се случва в момента. Не може на нас да напоканят от София Филмфест, да участваме в дискусия и един час аз да слушам как хора, които са взели от филмовия център фондове, се оплакват от държавата. Не, в случая не... Ама не, точно това е проблема, защото тук няма дискусия. Всички режисьори казаха, че ще започнат сами да действат, а не да чакат от държавата. Но не, това е просто, там се... Какво означава ще почнат? Те трябва да действат. Имат продукт, който те трябва да успеят по такъв начин да ангажират обществото, защото това общество е платило за този продукт. Разбирате ли къде е абсурда? Това го пожелавам на всеки един български артист, млад, стар, нов, да отиде, да вземе пари от хората и да ги вкара в киното и да им покаже филма. Това нещо е преживяване, мога ви кажа от сега. Защото това е the real fucking deal. Всичко друго е пряпане, глупости, пълни глупости. Не мога да вземеш 1 милион лева от държавата и да се оплакваш. Вие разбирате ли за какъв абсурд говорим тук в момента? Тогава филма получи покана за участие на музикален фестивал и се завърна в планината. Като че ли и филмите, както и хората, имат свой дом. След прожекциите хората често питаха откъде идва името на филма, защо се казва Никой. Помислих си, че всъщност главният герой във филма може би е природата. А дали човекът е все още част от природата, дали търси хармония или търси нещо друго, разрушавайки всичко по пътя си. И дали в тази безумна борба човека се превръща в никой. И щом като никой не може реално да притежава земята, защо всички се стремим към това? И то няма смисъл повече. Ние с него имаме достатъчно. Какво стана? Не падна акумулатора. Ние защото сме на фарове. Малко се надима. Гледате филма Никой от 7 април в кината. Момичета, не се оглеждайте. Отивайте на кино. От 7 април в кината. Не, падаш. Не го казваш. Трябва да се следи в същ темпа. Разбираш, ти не си ли го чул циркачите как? Как? На едно ниво е. Не, гледайте филма Никой от 7 април в кината. Кой филм? Гледайте филма Никой от 7 април в кината. Ако искаш просто... Де набира сега, защото не сме на долу, ще кажем, че... По-тихо. Ама ти много се смееш. Добре. Ти... Добре, айде дай. Дай сериозно от някой ни е дал 200 лева да го направим. Добре, дай. Да направим една... Психопат. Да направим една... Тук не е разбрал. Разбрахте ли кой филм ще е в кината от 7 април? Андрей получи предупреждение от държавата, че ако не внесе скоро данъците на фирмата си, ще бъде изпратен съдия-изпълнител да му конфискува имуществото.
същото време той успя да продаде филма на популярния телевизионен канал HBO, но сумата, която получи, не стигаше да покрие задълженията му. Продуцента Явор продължаваше да помага, но той имаше други ангажименти с лекуването на животни в клиниката и издаването на 9-тия си роман. Затова Андрей реши да се пробва в бойните спортове, където се надяваше да изкара достатъчно пари да спаси достоинството си на баща и съпруг, а и щеше да осъществи една своя детска мечта. Така, Сената, браво, браво, браво. Малко друго изкуство, да. Маршал арт. Фул контакт. То не искаш и дойче. Знаете ли нещо за филма Никой, където се снима сега в Рудозем? Гледал съм по телевизията, ама толкова ми остава време и за обръщане внимание. А къде се снима? Знаете ли точно? Къде точно се снима? За това не знам къде. А за режисьора? И за режисьора не го... Андрей Андонов. Андрей Андонов, да. Знаете ли го? Познавате ли го? Да. Гледал съм го по телевизията. Супер. Добър ден. Можем да се питаме нещо? Знаете ли кой е Андрей Андонов? Нагорна, центъра трябва. Тук в Елховец. А вие бихте ли участвали в филма? Не. Как се казват момчиците? Те най-различни. Те нямат имена. При благодарностите в тази тържествена вечер искам да ви кажа, че живеем във времена, в които всички се съмняват, че в България нещата могат да се случат. Но ние не се съмняваме в това. Всички се съмняват, че може да бъде по-чисто, всички се съмняват, че може да бъде по-културно, всички се съмняват, че тук могат да се гледат хубави филми, да се правят хубави филми. А пък ние не се съмняваме. Никой от нас, мисля, че с Андрей успяхме да ви заредиме на тази вълна. Имам предвид, че много хора от цял свят разбират, че България е една чудесна, прекрасна снимачна площадка. И че тук нещата могат да се случат действително с много голямо желание, с много красиви идеи и с сравнително малко пари. За съжаление има хора, които в момента все още те го знаят това нещо, но правят така, че другите да не го повярват. Затова взимат много пари, за да правят никакви филми. Парите, с които всичките тук 10 режисьора могат да направят всеки по един филм, а следващата година да направят 20, ги взимат хора, които просто искат да се чувстват комфортно в своите грехове. Но е дошло време да обърнем нещата. Мисля, че вълната се е дигнала. Вие знаете как се зараждат тези процеси от една частица. Една частица ражда цяла вълна. Мисля, че ние сме в момента на издигане на вълната. Мисля си, че е дошло време да сложим край на тъмното средновековие, което се шири над нашата страна и да влезем в един съвременен ренесанс. И ние сме съвременните будители. Тоест, в името, в славата, в легендата на тези, които в момента ликовете им, думите им висят по стените, ние сме новите будители и трябва да повярваме в това. На здраве, благодаря ви за всичко. Бяхте прекрасни! Благодаря ви, че повярвахте в мечтата и че сте част от нея и нещата ще се... Ама тук виж къде слагаш ръката и тук обектива виждаш и тук. Кино. Какво правиш, тате? Кино. Снимаш кино? Да. Кой филм снимаш? Заяц погоди. Ну, заяц погоди. Да! Кой ще е заяц? Тати. А кой ще е вълка? Веси Даник. Кой е Никой?
Кой е никой? Никой, брата. Няма отговор. Никой не мога да го кажеш кой е. Това си е бездумно нещо. Ама се надявам хората да го почувстват след края на филма. Не да го разберат, а да го почувстват кой е никой. Никой е той, който е някой. Не бе, не също го кажи. Ако искаш ти се разви въпрос. Не, казвам ти, просто никой ще се види кой е никой в последствие. Отговарям на въпроса с въпрос. Всеки ще отговори след като гледа филм. Може би ние самите не знаем. Кой е никой? Добре, като заключение, кой е никой? Кой е никой? Интересен въпрос. Не знам кой е никой.